Днес ще снимам на GTA 5. Направих си една кола за набързо. Не остава телефона. Ето така. И я тръгвам. Не спира музиката, с че ме дразни. Ще правим дрифт, ако не съм казал. Така. Аз се да плиснем, ето и не мога да карам много добре с такива коли. Веднага си правя дрифт с една футо, се казва футо. Това прилича на Fiat или на BMW или на Lada, но е много яка кола. Така, да си мръдна кръка, защото сигурно не го видяхте и ви дразнеше, не знам. Така, какъв камион. DJ Bullshit. Така да направя тук един як дрифт. Не успях да го направя, пък изчупих колата, но пак може да правя дрифтове, все пак аз съм права. Нямам дрифт мод, защото не знам дори как да влеза в мултиплеера, пък да си свалям и модове, това я беше яко. Това ми хареса на мен, не знам дали въобще ще ви харесва клипа, но мен ме кефи дрифтовете, но с тази кола не ми е удобно просто. Някак си не поднася хубаво и като давам газ и тя не... Вижте какъв поднася. Завъртява се. А в който давам газ, завъртява се, а гумата явно повече го завърта и се задържа на една страна. И е по-яко. За дрифт си. Така. Та е хубаво за дрифт на пясък. Не знам, ето песен. Така, този ме босна или пак газ не знам. Така, давам газ. Явно за пясък не става, тя почти не завива. Не знам, фотото според мен по-добре ми харесва, но търсих половин час една кола и не можах да намеря фотото. Или пък Porsche. Не, ето, поднеси малко. Ето вижте, завивам, тя поднася настрани и се завърта. Знаете, че дрифта е колата да няма контрол, някак си да контролирате. С тази кола никак не става. Това дори някой път не ще да понесе. Това беше яко. Не ми хареса. Това няма да ми хареса, защото ще се пребия някъде си. Не знам как колата не гръмна. На нищо не направи да ръпет или нещо и не ми дреме. Сега да правят някакви трикове, да скачам нещо, но няма какво да правя. Чакайте ви да покажа хората, които играят на GTA 5. Ето тук, на картата, ето тук, при този магазин за оръжия, има тази кола. Това е единствената кола, където може да се намери. Вътре има китари, тя е на тия батки, двамата, и те са дец видят. И така, богатито е много яко, но много лесно място за откриване, сигурно го знаете. Това беше як дрифт, как минах близичко до него. И да, поднесе пак яко. Това не беше яко, защото забих някой дървет. И да, може да направя някой клип на GTA 4. Или пък на PS 2008. Ще се купувам 2015. Ето дрифтан. Ето дрифтан. Явно тази кола за дрифт с голяма скорост. И да. Почна да поднася. Сигурно като ти стръгне гумите и като ти махнат тия неща. По-така. Да, тя с дрифт за голяма скорост. И хубаво. Сега като ти махнах, отзад прилича на Porsche. Да, малко прилича. Ще направя фенс нещата, като те на 10 абоната. Така че абонерите са печагни. Който ме гледа е голям печага. Да, той е саламка. Който ме гледа е саламка. Да знаете, че се считайте на Тони Гейминг саламките.